У нас зимен карнавал и кулинарна изложба в Банско привличат туристи. Между двата старта за Световната купа по ски, гости на зимното градче успяха да се потопят в традиционната банска атмосфера. Вижте как. Карнавалът в Банско започна с шествие, което премина през целия град. По-късно пък гостите на града се докоснаха и до тайните на банската кухня. Десетки типични за този край гозби успяха да изненадат туристите. Банската храна много ни харесва и всяка година идваме тук. Това се казва ялова баница, която се приготвя без плънка. Затова се казва ялова баница, защото не е пълна, нали? Наред с шуплата, чумлека и банския старец, трапезата не мина и без типичната за Банско капама. Бабите решават да ни разкрият тайната й. Която се прави с кисело зеле, нарезано хубаво. Напременно се слага от прасето, така от дърбето и камения кокълче, кървавица, пиле или си заколейме или купено пиленце. Има един кимьон, който е така продълговат и има малко по-другояча миризма. Ние береме горски кимьонна и той е специално за тия гозби. А за криза тук и дума не може да става, категорични са банскали. Нема криза. Ето вижте какво е богатство, какво е чудо. За новините на Нова от Банско, Екатерина Николова.